И здравейте на всички! Сега ще ви покажа как си изтеглите песен от YouTube. Аз, да кажем, искам да си изтегля ето тази песен. И първото нещо, копирате този линк. Ctrl-C, чакайте малко сега. И отивате, пишете YouTube MP3. Че записах ето грешно, ама няма значение. Влизате тук, ще има линк в описанието. Да влизате. И поставяте линка тук. Ctrl-V. Ctrl-V. Ето го линка. Сега ще ви излезе ето това, но с друга песен, вие си искате. Ето се само да се намаля телевизора. Ако искате да се изтегли. Обаче, аз тук имам нещо. Добре, аре, готово е то. Значи, теглите с просто песента на текстопа. И това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал и чао!